Здравейте, здравейте на всички. Днеска ще ви покажа как можете да премахнете всяка една реклама от вашия браузър. Било то Google Chrome или Mozilla Firefox. То е все тая. След предното ми видео, дето казахте, че онзи трик с вирусите не работил, това било фейк. Нали, имаше такива коментари. Ето сега ще ви докажа, че не е фейк. Влизам и в този сайт, дето никога не съм го ползвал, аз не го знам кой е този сайт, нали? И тук има адски много реклами. И сега влизам и в Google и пишем. Ето аз в случая съм с Google Chrome и ето го за моя браузър. Това е блокър за е, рекламите. И сега цъкаме е тук и натискаме добавяне. И сега изчакваме малко и тук отгоре натискаме добавяне и те. И сега изчакваме малко. Оп, его. Пише, че нали, блокъра е готов, че се инсталира. Ето го. И така, ето го на нашия блокър е тук. Слагаме си го е най-отгоре. И сега тук даваме му хикса, нали. И его в този наш приятел сайт има адски много реклами, обаче сега вижте един фокус. Само рефрешвам страницата и... Ми то, брат, вече няма реклами в този сайт, който никога не съм ползвал. Я? Мой тук няма реклами. Значи е тази ръка отгоре, като я цъкнете и пише колко реклами са били блокирани в тази страница. Иначе този блокър вече няма да излиза такива досадни реклами в YouTube, като гадното прескочи рекламата или изчакай тази реклама да свърши, за да гледаш еди кое си видео. Този блокър блокира абсолютно всякакъв вид реклами, независимо в какъв сайт. Ето в YouTube, ето го моя канал. И нали няма вече да ви е досадно, няма да дразнят да изкачат. Да, благодаря ви за отделеното време. Абонирайте се за канала, харесайте това видео, ако ви е било от полза. И най-скоро време ще има много мощен гейминг. GG!